Дами и господа, аз съм Сой Луна Ей, а това следващия ни вълнуващ епизод. Загубих я. Пум-пум-пум. Извинете, защото сега почва един любим филм. Сега почва, така че имаме време. 18 часа е. Малко не заместите, но какво да прави? Добре, сега искате да снимаме Сой Луна или не искате? Добре, все пак ще го снимем. Майка й позволи. Дали ще се постигнем? Направо третели от притеснение. Ще успеем. Мечтите ти ще се сбъднат. Тренировката не е достатъчно. Освен крака, е нужно и сърце. Какво е това? Пишеш, че никой няма да те разпознае от писанията ти. Големи мечтатели. Жал ми е, че си мислят, че могат да победят. Може би въпросният Роберто е биологичен баща на Луна. Време е да представя двойката на Луна и Симон. Особено Луна сякаш ще полети. Последния път, като гледах китариста, не танцуваше така. Браво, Луна! Да, това се прави. Не ме ли чувате? Гледайте, Аманда, какви стъпки може да прави Луна. Невероятно! Видя ли това? Страхотно.
е като в съня ми. Наистина е като на сън. Но аз вече го сънувах. Луна, всичките ти сънища ще се сбъднат. Всички. Невероятно представяне на Симон и Луна. Да видим оценката на журито. Как се измислили тази хореография? Ние ще бъдем първи, както винаги. Нали така? Да, разбира се. Винаги. Добре, че добавихме онзи трик. Той ще ни донесе победата. Матео, искам да знам, че мога да се доверя на партньора си. Няма да ме предадеш, нали? Не, тази дума не съществува в речника ми. Ние сме най-добрите партньори в ролер и днес няма да бъде изключение. Готова ли си да го докажеш? Сърдечно ми се. Да. Няма да ти говоря, докато не престанеш да се съмняваш в мен. Просто ти поисках обяснение. Обеща ми, че повече няма да се съмняваш в мен. Но ето, че отново се съмняваш. Да не си в центъра на вселената. Опа! Постовете ми не са насочени към теб. Не съм мислила за теб, когато попитах. Имам милиони последователи. Дори не можеш да ги преброиш. Ти питаше дали някой ще се досети, кой се крие за думите ти. Това беше метафора, друг ще ти обясня. Нищо не разбираш. Добре. Резултатът е 35. Това ги стрелва на първо място. Луна и Симон бяха невероятни. Знаех си, че тя ще го постигне, а ти? Когато Луна си постави цел, винаги я постига. Поздравявам ви. Трябва да се гордеете много. Да, вие сте част от победата на Луна. Подкрепяте да се бори за целите си. Благодаря. Правим всичко, каквото можем, нали? Но тя винаги ми е помагала. Винаги е била много будно дете, с желание да опитва нови неща. Не се страхува от нищо, но обичта към танца не знам откъде е наследила. Аз не танцувах така на нейната възраст. Моника има много качества, но танцът не е силната й страна. И аз не мога да танцувам. Ако искаш да знаеш, преди да те срещна, участвах в конкурс по танци. Така ли? Да. И не спечелих. Важно е участието. Беше много забавно. Важното е, че Луна се отпуска и сякаш ще полетне. Да, все от някъде го е наследила. Звъни се. Той. Не си ми казвала за този конкурс. Къде, кога и с кого? Слушай, Мигел, може би биологичните родители на Луна са били танцори? Да, възможно е, но трябва да намерим повече информация за Роберто. Пущай Луна сега намери да дойде. Госпожи Самбър започна ли? Все още не. Аманда, искам да ви попитам. Като каза ли ви нещо повече за Роберто? Хора, това ще за този епизод. Ако гледате, бил приятел на Като. знаете И на мен ли, ми мога каза да същото. снимам повече. Мога. Пак ли започвате темата за Не, Роберто? искам да гледам сама. Защо е толкова И важен за виждане вас? от мен.